видео е за нагласените на страничните огледала. Ето тук долу имаме ръчета, имаме едно копченце, с което определяме нулева позиция, ляво огледало, дясно огледало. Това тук е за загряване на огледалата, а с другото ги прибираме. Съответно, когато искаме да си нагласим дясното огледало, както е в моя случай, това джойстиче се мърда нагоре, надолу, наляво, надясно, след като дадете. В случая, да видим как се нагласа. Вижте как се мърда и позволява да направите настройките според вас. Принципно в менюто има една настройка, която синхронизира огледалата, след като нагласите лявото или дясното.